Здравейте, приятели, аз съм Мони и днес играем Kit PvP с Велизар. Така, нека да започваме. Може да спреш. Окей. Само ще видя дали ми се... Не, няма как да видя нищо. Нека да играем. Днес Велизар има много малко време и затова трябва да малко да побързаме. Много съжалявам, че ще е много кратък клипа. Но може би ще е интересен. Вели? Да. Без тим. В дупката. Уху! Извинете, от време на време може и да не се чувам, защото ми се бъг... Биго, ще ме убие. Ти ме уби. Опа, без да иска. Нищо. Ние по принцип не сме си тим. Окей. Ти къде си? Има някакъв тук невидим като мен. Ти долу ли си? Еми, сега ще скачам. Ма има и още един, който е невидим като мен. Преди малко го видях. Да, долу И съм. аз. Ти къде си? Ами, долу съм и гледам онзи невидимия. Ето го. Ау, добре. Той къде е? Ти къде си? Май го убих. Не Аз съм. не знам даже къде си. Долу в дупката. Дупката. Аз следа по меча. Той ме бие мен. А това не са... да, така. Асасин ще пробва. Много ме кефи Асасин. Хора, моля ви, ако се подсака клипа, все пак, докъдето е стигнал онзи клип миналия, защото се предсака, защото Марто звънна. Ама разбира се, той не искаше да го направи нарочно. И той просто като го направи и просто спря клипа, когато той звънеше, но нищо. Монисатор. Да. Ела долу. Ами аз съм долу. Къде? Долу съм с Асасин в дупката. В дупката. Да, с Асасин това. Кита. Кит. Да, Асасин Кит. I don't know it. Ти имаш ли го златния? Аз го нямам вече. Не, и аз. Вели, някакъв, бързо тим! Чакай, бързо. Вели, с теб сме бързо. Аз съм на едно сърчице. С теб сме тим. Не! За малко да пина супички. Добре, аре, отиваме, Вели, с Асасин Китовете. Чакай, аз също не съм умря. Умрях. Нищо, аз ще скоча да ги убия. Къде си? На битка, пам! И кът го ударих, и кът му набих демидж. Но обичам така да говоря. На човешки демидж бие този златен меч. Ау, нещо ме удря. Бягай, Мони! Нещо невидимо ме уби. Представяш ли се, ако този златен меч, където биеше по 30, не знам си колко, 31,5 демидж, представяш ли се, ако беше пълен догоре? Това постоянно ще да убиваш хората. А той е някакъв хакер, гледай, че не мога да го бием един час. Не, аз го бия. Дай Даймонд броня все пак. Не, чак толкова. Слаб. Даймонд меч обикновен. За тебе. Я да видим. Мони, бързо срещу него. Бързо Идвам. срещу Даймонта. Бий го. Не, чакай, бързо, Мони. И удриш мен. Пази се. Мони, бий го, така. Баба, той е някакъв хакер, бе, не мога да го убием един час. Помощ. Има някакъв невидим. Сори. Нищо. Ти къде си? Убих ме. Той е доста силен. Да. Не е хакер, просто си. Да, но просто сърчицата му сигурно са 2 реда или 3. Не. Не може танк. Само казай, когато не ме чуя, за да може на клипчето да се чувам, защото тогава иначе трябва да го снимаме пак. Окей. Бързо, Мони, бягай! Ти докато дойдеш. Не, Много искам Драгън, ама имам толкова малко точки. Не можеш ти да ми пратиш точки, за да е супер яко. Те да можеш наистина. Тут имаш 5000 нещо. 5200 нещо. Ти колко XP имаш? XP? Да.
1086. Аз имам само 44. Аре бе, на то не видим му показвам мира и то ме би. Ама не видим я, не другия. Другия ме прие като ти. Помощ! Аз на не убихме. Асасин. Аз съм мира с онзи, където беше другия. Даймонта. Да, Мир. да. Ти имам сте. Мгм. Окей. Има някакъв тука, малък. Е, тук има някакъв, бе. Някакъв невидим има. Това кой? Той е тука. Усещам го. Той е... Натам. Помирисвам го. Померисвам го. Не померишвам го. Помирисвам го, казах. Не померишвам го. Ау! Без да искам и ти ми се навря и започна да ме удреш. Аре бе, на едно сърчице съм. Аз бях наполовин. Ми пука. Е, тук се подпалихме всички. Помощ! Чакай! Съжалявам, малко плетеница. Плетахме се. Аз ти горе. На война. Май има някакъв подпален тук. Чакай. Май го видя. Не. Идва някакъв невидим долу. Бързо! Къде? Тук е някъде. Видях го! Как му се друсаше това? Ето го. Било гадно така да ти правя явно. Let's go! Ти. Ау! Вели, що ме удари? Защото мисля, че ти си тук. Тук е. Ере бе. Бе, Мони. Ти ме удари! Аз те ударих с супа. Ми пука! Аз стига, Мони. И аз ударих с супа този път. Да, бе. Да. Да, ама ти първите 2 пъти ме удари с меч. Аз ти имам горе за бой. Ох. Ау! Ето го, уби ме. Нищо. Ти нали щеш И аз да... го убих, мисля, че. Ти нали щеше да такоеш, нали? Кога ще тръгваш? След 2 минути някъде. Добре. Знам, че е 11, ама нищо. Аре без тим. Що? Те да знам. Ти долу ли си? Кой ме бие? Меч. Помощ. Убих го. Аз съм един носещ се меч. Аре бе, това ме бие. Аре бе, що ме убил ние, нали бяхме тим? Не минали. Били 4 минути тли. Аз искам да убивам хора. Кой също ме не иска, бе? Кой? Мани, аре едно. Добре. Това ти ли беше? Да. Къде? Ау! Ще чакаме така. Къде си? Тепо е така. Аз чупа едно нещо. Чупа. Не видиш ли какво правя? В тревата. Нищо. Не мога да поглеждам, Марто. Я ти погледни, защото Велитин. Я ти погледни, защото ти не снимаш. Ок. Какво пише? Кой пише? Марто ли?
Де да знам? Ми погледни да е. Но никой нищо не пише всъщност. Само всъщност явно само на мен ми пишат. Ако е Марто няма как, защото ще ми спре това. Клипа. Някой се казва Рамбо. Аре, къде си? Обикалям те, но ти явно. Така видях нещо. Ти ми наби демидж. Амаха. Супички! Yes. Не ме уби. Искам само един път да топя. Може. Ставаш дразнеш, Томани. Ще хвърля една супичка. Хоп. И още една. Хоп. И още една. Хоп. И още една. И оп. И оп. И оп. Хвърлям супички. Аз съм тук долу. Но не ме видиш. Аз съм долу. Не, те ще ме смажат. Ела, няма ли някой друг? Ами аз съм долу. Аз съм долу в едни пажи, не казвам в кои. Кой пише? Добре, ти... Не искам да те убия. Вече ме няма. Някой ми пише. Велизаре. Марто ли ти писа? Да. Опа. Кой ме Някакъв. Ардемони? Какво бе? Защо ме уби? Не съм те убивала! Хайде малко гледай чата. Аз гледах на скайпа чата, може би. Гледай чата в... много си зле. Първо проверявай чата. Аз сега ще убия, що ме обвиняваш. Ардемони? Не те убих, да знаеш. Знам. И тога... Окей. Това като ме обвиняваш. В нещо, което не съм направила. Да, това ме уби. Да. Това спринг трябва. Облечи си пребори до утре. Това въобще не ме интересува. Вели, Да. ела на спална. Ок. Да направим края на клипа. Чакай, че оня ще ме пребие. И аз го пребивам. Хайде, Чакай. ще чакам. Ела. Кликни. И това беше, хора. Надявам се да ви е харесало. И
Вели, ела при мен де. Така. И надявам се да ви е харесало и това беше всичко. Довиждане! Бай-бай! Бай-бай, бай-бай. Е!